Здравейте хора, аз съм Крис и днес сме в Hypixel на Skywars. Първо да ви кажа няколко неща. Извинете, че от дълго време няма клипове, но просто нямах възможност. И да ви кажа също и за Aliencraft. Aliencraft ще го рестартираме и ще има друго име. Да. Хора, извинете, че вече става тъпо. Първият епизод на Aliencraft един сезон, другия друг. Но вече като го рестартираме ще има редовно клипове и така. Да, с мен е Майнкрафтъра, БГ. Здравейте. Да, и сме тим. Минутка. Само да влезнем. Нали на тим? Да, окей. Да. Ням. Друго заказване. Сега ще видите скина, който Крис ми направи. Да. Искахме и двамата да такова, че сме БГ-тата. Да, и аз съм същия. Аз му казах как да го направи и той го направи. Да, гледайте колко сме фешен. Какво пропусна? Нати лък, стрели. Стрелите. Стрели винаги е найс. Имаш ли... Идват ни. Кил. О, то беше много, брат. Изстрелях го. И то как е дошъл? Може ли аз другия да го кил? Стали. О, GG, фък. Трети броня човек, защото... брат, стига, не ревиш. Редженка, наби. Редженка. Карай. И сега като скоча да ми такова. О, това беше! Джумп! Я изчакай сега. Чакай, брат. Какво? Изчакай. Аз мислех, че умираш. Аре. Ама внимай, защото... То беше... Дай съм с нов ресурс пак. Джи умря. Ела бе. Ей, Джон Сина! Помощ! Сега не ми помогна. Спектейтваш ли? Да, спектейтвам. Абе, гледай колко съм тъбо, Аз направих да, хора, и скоро ще има стрим. Ще го обявя във Facebook тънки. В YouTube. Чакам ги Да, и след няколко месеца, седмици, не знам, дни, ще имам Facebook страница, която ще обявявам кога има стримове, неща за Aliencraft, кога прямо ще го рестартираме, кога ще го обновяваме, кога ще го апдейтваме и такива. Ще спектейтваш ли? Да. Цепите се. И така. Айде, тия на малко ли са? То пич на малко ли? Те се пият. Това мога да кажа само GG, man. Аре бе. GG, много съм кръв. 4 демек. Не, да, 4. Защото нали го делиш? Ела бе! Да, делиш ги на 2. Офа бе, я се избивайте. Аре бе! Не мога да отсела никой. GG. О, дай, ето с... То на 9. О, имам Protection 3. Спидка 2. Един на 5 вече. Рипвай! GG. Сам си в средата. Колко хора сме? Идва ли някой? Да, идва! На малко е рипва. На малко е рипва. О, то как се... V1 е! V1! Как го шотнах? Шотнах ли го? Да, шотна го умря. Вау, аз даже не знаех. Аз просто... Да, хора, и са едно в едно. 5 кила. Къде е другия? Ще победи. Може да ми кажеш. Ще ти кажа. Аз пия тук. Да, в средата е. Шифтно е. Видя ли му тиквата? Видя ли му тиквата пъти? Аре бе, къде е? Аре бе! Къде е? Еми шифтно е. Да, по средата е. Във вода е. Тука? В едно от изворчетата, да. Ма, кажи точно кое е това? Не, копае. Отгоре. Чувам го аз.
Ама стъпа, бро, няма шанс. Аре, горе. Ето го. Давай, точно напред, ето го. Давай. Където? Ето, виж. Давай, мини. Спри. Дай, напред. Ето го. Аха. Абе, има голдънки все пак. Амено, риперино. Амено. Аре бе! Са, ако ми кажеш, че ще умра... Да, ще умреш. Чисто. С първа напитка! Чичи! GG. О, 6 кила. две сърца. Да, хора, и няма да е много дълъг епизод. 6 минутки. 3 игри. Аре, 3 игри. 3 игрички. Още Тая 2. игра се забавихме, защото... Беше дълга. Да, хора, и... Може би ще има една поредица, ако ви хареса, не знам. Или просто е така клипчета. За фън. На Crossfire. Вижте в интернет и там. Готина, като CS, не знам. Мен поне ме кефи. Там ранкове, купувате си оръжие. Crossfire е такова на сървъра, кажи го, PvP България. Да, нещо. Crossfire. Е, Беше. Crossfire Той го е е направил, да. Какво съм направил? Crossfire беше направил PvP България. Да, той го е направил. Не, просто играта се вика Crossfire, бе, идиот. Аз мислех, че за ютубъра е. Не, бе. Лагна ми, Лагна сервера. Дай долу. Хелп, окей. Къде си, биеш се? Не ми казвай, че умря. Не съм. Умри бе, момиче. Ти го... Дай, идвай долу. Бе, аз съм доле. Доле на спирката. Ето да. Чакай. Искам ти да кръти. Има един. Том искам. Асасин едикъв си. Човек, ако бием и тая игра, ако бием всички, без да сме умряли, това ще е много трудно. Да, това ще е супер яко. И аз ти обрах. Човек, ние сме много малко хора, Как толкова бързо. Олеле, брат, целият ми инвентар е в полшанки. Виж, гледай, виж колко пиене. Не, спри да пиеш. Чакай да поделим с тебе. Мерси. Много ми. Не. Почвай да пиеш. Чакай, ако имаш запалка, ако искаш ми я дай. Не, нямам нищо. Карай да отваряме... две запалки, ела тук. Тук има 2 запалки, ела да си вземеш едно. За кого ме? Пауър петичка, брат. Браво. Така. И имаме шанс да бием тази, брат. Да, не, всъщност не е много голям, защото да, с курки. Protection 4. Така. Но нека в по-хубав честплей трябва да ти намери. За какво ми е по-добър честплейт? Аре, имаш ли блокове? Не, нещо тук ще ги чакалим. Аз е така, като някакъв дебил ще запаля. Не, брат, аз отивам горе, смисъл. Дай ми блокове. Чакай, ти толкова сети. Толкова ще стигне. Да, бързо, че има някакъв деца с лък, май ще ма так. Ето тук един пич. Пичага. Пичак. GG, то падна долу. Доле. Да. Ще викаш доле, бе. Отде да знам. Игла. Къде бе? Игла. Брат. Ти падна и умря ли? Не, щях. Дай с пауър петичката, на 6 е. Още един хит с пауър 5. Дай, браво, GG. Втората, третата игричка. Аз съм... Не, това втората. Аре, сай, тази да пием. Дай, и тази да бием. Може би клипа ще свършва? Да. 3 игри. Да. Пишете в коментарите, ако ви харесват такива
Ще има и UGC-та. Няма да се забързан кадър, всичко ще е такова. И двойки може UGC, и на стрима, както знаете, играе UGC и така. И ако ви харесва тази игра Crossfire, на стримовете мога да играя. Ети гащи. Ще почти никога не тръгваш с всяка броня. Омага. Не, че тая е яка. Некви патрони. Давай. Аре по средата и ще имаме шанс. Ще имаме шанс. Ще имаме шанс. За да пием нека. Пала. Тя вече първи... Хелп, рипвам. Хелп. Не мога сам. Браво. То си метна. Пойзън. Моля 4 голданки да си ги поделим. Моля те бързо. Идват ни. Трябва да ям бързо. Олеле, ти с мега нацепената броня. Скачай! Не скачай, чути се. Не скачай. Чакай. И оня да скочи тогава. Не, Дай блокове малко, бе. Найс, аз си. Не, чути се. Самотма. Чакай. Чай, че ти направи. Олеле. Олеле, фика. Паче, какво? Имаш ли шарпнес едно диамантен меч? Да. Колко такива диамантени меч? Един. Окъм. Дай да ти го направя такова шарпнес 2. Ти имаш ли шарп двойка? Да бе, имам книга, имам всичко сега, като килнахме. Дай. Аз ти го дадах. Ето. Шарпнес 2. Да, хора, сори ако се чуя някакъв тъп телевизор. Това е моя. Просто не мога да отида да го намаля. Също време. Бързо, човешка. Човешка жертва. Я ме пази, отивам да намаля телевизора. Пази ме. Умираш! Аре бе, много се бавиш. Тук съм. Умираш! Глупости е. Ало? Виж го това пак. Значи Poison. Ей, гледа нещо си в краката, че. Тиммейт. Един там мисля, че идва в средата, ама той е надалече. Да, хора, пишете в коментарите, ако... Не, също... Моля една голденка, моля те, ще умра. Ето. Човек, оставай тая игра, да бием и 3 игри сме били. Поредни. Идват ни отзад, бързо. Остави го, не. Не умря. Окей, останахме 1 в 1. 2 в 1, де. 2 в 1, да. Само че толкова е хакер. Остави той ще. Да, много тъп. Окей. Много е тъп, то се приби. Я да престанеш. Колко пауър има? Те да знам, би трябвало 1. Не е много нацепено към. Имам чувство, че... Айде скачаме. Аз като изрода. GG, брат. Той ако е хак. Да, брат. GG, 3 игри, хора. Така, пишете в коментарите, ако искате... Чакай малко, Да, пишете в коментарите, ако искате още клипове такива на Skywars с Майнкрафтъра или не знам с кой. Просто пишете в коментарите дали искате. И чао!